Това направо ще взриви вашият ум. Ако ви кажа, че цялата трагедия с Чарли Кърк вече се е случила преди 27 години. Има един филм от 1998 година, наречен Snake Eyes или Змийски очи, с участието на Николас Кейдж, в който политическа фигура на име, забележете, Чарлз Къркланд, това е истинското му име във филма. Там той е прострелян от куршум във врата, точно на същото място, където беше ударен и Чарли Кърк на публично събитие. Но съвпаденията, разбира се, не приключват само с имената и начина на убийство. В откриващата сцена на филма има табела за това събитие, която ни показва, че то също се е провело на 10 септември. Датата, на която в реалния свят се случва покушението срещу Чарли. Във филма това се случва по време на боксов матч, воден от боксера Тайлър по прякор екзекутора, а в реалния живот Тайлър Робинсън е сочен за екзекутор на Кърк. Ако тези съвпадения не са достатъчно плашещи, нека да споменем, че във филма има и едно гигантско всевиждащо око, което се носи върху дирижабъл или нещо такова. Това око наблюдава цялата поредица от събития. Окото е свързано с факта, че филмът се казва Snake Eyes или Змийски очи. И по стечение на обстоятелствата убийството на Чарли Кърк се случва именно през тази година, 2025. И познайте какво? Това е годината на змията според китайският календар. Промоционалните плакати на филма включват лозунга «Вярвай на всичко освен на очите си». Ой, нека не забравяме още една култова връзка. Самият филм е заснет в хотел Тръмп в Атлантик Сити, а както знаем, Чарли Кърк беше проактивен защитник на партията на Доналд Тръмп. Историята, която току-що чухте, е само малка част от зловещия свят на странните съвпадения. Съвпадения, които са толкова точни и плашещи, че те карат да се замислиш дали изобщо има случайности. Или живеем в една внимателно написана симулация. Така че настанете се удобно, защото сега ще ви представя още примери за мистериозни съвпадения в историята, които ще ви оставят без думи. Но преди това нека ви кажа, този канал е пъзел и днес държим само една част от този пъзел. Уверете се, че сте натиснали бутона за абониране, защото заедно предстои да разгледаме още купища мистерии, които предстоят в следващите епизоди. А сега знаете какво обичам да казвам. Скачаме в заешката дупка. Сега ще разгледаме някои от най-бруталните случаи на съвпадения в историята. Случаи, след които няма как да не си зададем въпроса дали наистина теорията, че живеем в симулация, все пак не е вярна. Може би някъде там, в далечини, които не можем да си представим, някакъв свръхразум играе на своя космически PlayStation, в който ние хората сме само аналогия на мегабайти от цялата програма, която е заредена в матрицата. Дали това е така, не знам, но знам, че примерите, които съм ви подготвил, са плашещи. Останете до край, защото там, в края на този епизод, са най-невероятните съвпадения, които ще чуете. Нека сега започнем с първото. Част първа. Куршумът, който чакаше 20 години. През 1883 година в малкото градче Хъни Гроув, Тексас, Хенри Зигланд живее обикновен живот на фермер. Той има връзка с жена, с която е планирал бъдеще, но я оставя, решение, което разрушава живота й. Ужасена, тя се самоубива. Брати, омразен и изпълнен с гняв, решава да потърси мъст. Той отива в ранчото на Хенри, изважда оръжие и стреля. Куршумът не убива Хенри,
а го обстрелва леко, закача го по ръката или малко повърхностно и се закача в близко дърво. Братът, вярвайки, че е убил Хенри, насочва оръжието си към себе си и се самоубива. Изненадващо за всички, Хенри оцелява и продължава живота си. Той се жени, работи, фермерства. Животът му продължава до момента, в който решава да се справи с проблема, останал физически през годините – дървото, в което е заседнал куршумът. Минават около 20 години, дървото е масивно. Оставането му е неудобство. Хенри и синът му се опитват да го премахнат, но чукът и брадвата не успяват да пробият твърдата сърцевина. Решават да използват динамит, пробиват дупки, пускат експлозив, отдалечават се на безопасно разстояние. Когато трясъкът се разнася, дървото се взривява. Куршумът, който 2 десетилетия е спял в сърцевината, изскача с огромна сила. Точно тогава лети през въздуха и поразява Хенри в областта на главата. В темпоралната част, убивайки го на мига. Всичко изглежда като участ, която закъснява, но не може да се промени. Част 2. Романът, който видя бъдещето. Готови ли сте за най-известният литературен дежавю в историята на морето? Днес ще ви върна в 1898, 14 години преди Титаник да потъне, когато писателят Морган Робъртсън публикува новела, озаглавена Безполезност, по-късно известна като Корабокрушението на Титан. И тук започва странното. Какво се случва в книгата? Робъртсън, моряк по образование и опит, измисля гигантски пътнически лайнер на име Титан. Най-големият и най-бързият в света, гордо обявен за непотопяем. Екипажът е елитен, корабът се смята за върховно постижение на инженерството, а спасителните лодки са само минимално изискуемият по закон брой, защото какво може да се обърка? По време на пролетно трансатлантическо плаване, Титан удря айсберг в Северния Атлантик. Следват паника, липса на достатъчно лодки и масова гибел в ледените води. Главният герой, офицер от екипажа, оцелява, но светът остава потресен от катастрофата на непотопяемия символ на прогреса. Какво се случва в реалността? На 15 април 1912 година Титаник се сблъсква с айсберг по почти същия маршрут през Северния Атлантик. Твърде малко спасителни лодки за броя на хората на борда. Самоувереността на ерата, технологичната гордост, която се пука за една нощ. Резултатът е най-емблематичната морска трагедия на 20 век. Част 3. Човекът, който 2 пъти спря смъртта. Детройт, 1937 година. Градът е оживен, улиците са пълни с шум от автомобили, работници и минувачи. Сред тях е един обикновен човек – Джозеф Фиглок, уличен чистач. Работата му не е бляскава. Всеки ден почиства прах, бокуци и мръсотия в алеите между сградите. Никой не знае името му, никой не обръща внимание на този човек с метлата. Но в един миг животът му се превръща в легенда. Докато Фиглок почиства една тясна улица, внезапно чува трясък отгоре. От прозореца на 4-тия етаж бебе изпада и пада право върху него. Ударът е силен, Джозеф рухва на земята, но именно неговото тяло поема цялата тежест на падането. Той е ранен по главата и ръцете, но най-важното е, че детето оцелява. Случаят бързо обикаля местните вестници, хората говорят за чудо и го наричат ангел, изпратен в точния момент. За Джозеф това е шок, но и облегчение. Болката от травмите е нищо в сравнение с спасения живот. Минава 1 година. Отново Детройт, отново улица, отново Джозеф Фиглок. Той върши обичайната си работа. Сценарият изглежда като повторение и се превръща в такова. През октомври 1938, докато чисти уличка, Джозеф чува писък и преди да успее да реагира, още едно детенце пада от прозореца. Този път не е точно бебе, а 2-годишно момченце, което като по чудо пада отново точно върху Джозеф. Ударът отново е супер опасен,
но и двамата оцеляват. Два пъти в една и съща година един и същи човек става жива възглавница, за да спаси деца от сигурна смърт. Вероятността това да се случи е почти невъзможна. Историята на Фиглок е необикновена не просто заради това, че е спасил две деца, а заради начинът, по който това се случва. Какви са шансовете човек да се окаже на точното място в точният момент, под такъв ъгъл и в такава ситуация, че да спаси падащо бебе? И тук, ако шансовете са малки, сега си го представете повторено в рамките на една година. Ако той не е бил там, и в двата случая децата със сигурност щяха да загинат. За мнозина този невероятен обрат на съдбата е доказателство, че някой горе е избрал именно Джозеф Фиглок да бъде техният спасител. Преди да продължим напред към следващите шокиращи съвпадения, тук е кратката пауза, в която правя реклама. Но реклама не на продукт, не на Patreon канала ми, защото такъв нямам, а на това, което вече така или иначе ползвате. Именно този канал. В случай, че концепцията за мистерии, световни конспирации, интересни биографии и геополитика е нещото, което те вълнува, то можеш да подкрепиш създаването на още такива видеа, като просто натиснеш бутона за абониране. По този начин няма да изпуснеш новите епизоди, които предстоят, защото, повярвайте ми, това е само началото. Ако вече имате абонамент, моите благодарности. В такъв случай, втората стъпка, с която може да подкрепите канала, е просто да харесате това видео. Съберат ли се 4000 лайка, поемам ангажимента веднага да направя втора част на това видео с нови съдбовни и дори страховити съвпадения, защото, повярвайте ми, има наистина много. А сега нека преминем към следващото такова. Част 4. Анимацията, която предсказва съдбата. Семейство Симпсън стартира като късометражно филмче през 1989 година и днес е най-дълго излъчваният анимационен сериал в историята. Зад жълтите герои и безкрайните шеги обаче има феномен, който кара милиони да се чудят. Дали сценаристите на сериала могат да виждат бъдещето? Причината – странните и често точни предсказания, които се появяват години преди реалните събития. Ето и някои от най-известните моменти, сбъднали се от сериала. В сезон 11, епизод Back to the Future, през 2000 година Лиза Симпсън наследява Тръмп като президент и казва, че страната е оставена с огромна финансова криза след управлението на Тръмп. По това време това е изглеждало като абсурдна шега, но през 2017 година Доналд Тръмп наистина става президент, оставяйки феновете шокирани от приликата. През сезон 3, броени дни преди реалния матч, Лиса предсказва, че Redskins ще победят Buffalo Bills. И точно това се случва, а следващата година предсказват победата на Dallas Cowboys. Една анимация излиза по-точно от спортните анализатори. В сезон 10 виждаме логото на 20th Century Fox с надпис отдолу A Division of Walt Disney Co. На шега. През 2018 година обаче тази шега се случва. За 71 милиарда Walt Disney купуват 20th Century Fox. В сезон 17 Холмър влиза в малка подводница, която се заклещва в риф и почти се смачква. Години по-късно, през 2023, реалната трагедия с подводницата Ocean Gate край останките на Титаник ужасява света. Подобното изображение от Симпсън изглежда като страшно предизвестие. Примерите са наистина безброй, така че ако тази тема ви е интересна, в края на това видео ще ви оставя връзка към ето този епизод. Той е посветен изцяло на доста шокиращи съвпадения, свързани с тази анимация. Част 5. Когато миналото влиза през вратата. Представете си следната сцена. Годината е 1940. В Тексас един млад рейнджър по име Бъртън патрулира в района на Рио Гранде. Слънцето залязва, сенките се сгъстяват
а той се оказва изгубен сред тесни каньони. Опитният рейнджър знае, ако остане за през нощта, в това място шансовете му за оцеляване са нищожни. Решава да се изкачи по една стръмна скала, за да се ориентира. Всяка крачка нагоре, ръцете му се плъзгат по камъка, пръстите му се хващат за издатини, дробовете му горят от напрежението и точно когато стига последният метър пред върха, подхлъзва се. В онзи миг той е сигурен, животът му ще приключи с падане в пропаста, но в последната секунда усеща как нещо го дръпва назад. Един друг рейнджър, на име Джо, хваща ремъка на пушката му и с всички сили го изтегля нагоре. Бъртън е спасен. Благодарността му към Джо е неизмерима, но войната и годините ги разделят и той повече не вижда своя спасител. Десетилетия по-късно професор Бъртън вече преподава история в университета на Ню Джерси. По време на лекция пред студенти той решава да разкаже за онзи момент на младостта си, за опасността в каньона и за рейнджъра Джо, който буквално му подарява втори живот. Класът слуша в пълна тишина. Драматичният момент наближава кулминацията, когато изведнъж вратата на аудиторията се отваря. Влиза мъж. И не кой да е, а самият Джо. Човекът, за когото професорът разказва в този миг. Студентите не вярват на очите си. Професорът развълнуван казва: "Ето го Джо, той може да довърши историята вместо мен." Атмосферата в залата замръзва. Сякаш Вселената е решила да докаже, че някои връзки никога не се късат. Това, което прави тази история толкова впечатляваща, е именно съвкупността от обстоятелствата. Минават десетилетия между първата и втората среща на двамата мъже. Те се намират не в пустоща на Рио Гранде, където съдбата ги е събрала за първи път, а пред студентска аудитория на стотици километри оттам. И най-невероятното е самият момент. Точно когато професорът разказва пред аудиторията си за деня, в който Джо е спасил живота му, точно в този момент вратата се отваря и оттам влиза именно този човек. Това не е случайно пресичане на пътища, а съвпадение в секундата. Онзи вид съвпадение, който мнозина от нас наричат съдба, синхроничност или намеса на нещо по-голямо от нас. Приятели, ако сте от хората, които стигнаха до тук, до края на това видео, имам една специална молба към вас. Молба, която по никакъв начин не е свързана с покупка или какъвто и да е финансов ангажимент от ваша страна. А тя е следната. Понеже искам да създам повече видеа на мистериозна тематика, покажете ми, че и вие го искате. Това може да се случи, когато всеки от вас поеме инициативата да сподели това видео в някои от социалните си мрежи или просто да го препрати на близък приятел. Алгоритъмът не отчита резултата, а самото действие. Идеята е да споделите това видео. Казвам инициатива, но реално е действие, отнемащо буквално секунди. А тези секунди, повярвайте ми, ще наклонят YouTube алгоритъма в полза на този епизод и той ще получи повече гледания. По този начин ще знам, че очаквате още такива видеа от мен и с радост ще ги подготвя за вас. Виждаме се в неделя, когато е следващият епизод. Бъдете живи и здрави, благодаря ви, че гледахте.